Сега към Пловдив. Отворени ли са българските млекопреработватели към производството на млечни продукти, които не са традиционни за страната ни? Какво предпочитат да консумират бъдещите технологии на мляко и на месо? Екип на AgroTV ни среща с представители на Университета по хранителни технологии в Пловдив. Господин Балабанов, темата за храната стана изключително актуална след COVID-пандемията. И като че ли станахме доста по-внимателни какво точно слагаме на маса. Ето вие тук сте направили една прекрасна изложба. Забелязвам обаче как посетителите посягат към швейцарско сирене, към някакви такива екзотики, които ние, нали, това не е нашия родния вкус. Вие какви тенденции наблюдавате? Еми, хубаво е да се отворим най-сетне към света, както и света се отворил към нас. Също обаче не мога да се каже за българската млекопреработвателна промишленост. Тя много бавно се отваря. Всички са спрели някъде на производство на бяло саламурено сирене и кашкавал и почти няма развитие от към по-различни продукти. Опитвам се, обучавайки моите колеги, които ще станат един ден технолози, да им покажа, че могат да се произвеждат в България всички видове сирена, които са известни по света и ги правим реално. И далеч не е толкова сложно и трудно да бъдат произведени. Другия въпрос е дали те ще успеят да наложат своето мнение в практиката, когато започнат да работят и дали ще попаднат на предприемчиви стопани, които да започнат малко да диверсифицират сирената в България. Бих насърчил хората да използват български продукти, защото нашите производители се стараят наистина много да подобрят качеството си и да продават своята продукция, разбира се. Бях на обучение половин година в чужбина. Моят университет ми предостави възможността да ида на Еразъм извън България. И за сега вратата за чужбина е отворена, но не съм се замислил за по-нататъчни планове. Къде беше на обучение? Аз бях в Холандия за половин година. И какво ти направи впечатление? Там храната по-хубава ли е от нас? Мога да кажа, че холандската кухня е една от най-лошите в света. В сравнение с нашата кухня ми липсваше изключително много в Холандия.